Силвия Митева официално обяви края на състезателната си кариера в художествената гимнастика, продължила 21 години. Най-добрата ни състезателка в този спорт в последните години се разплака на пресконференцията си и обяви мотивите си за оттеглянето си. Една от причините е, че е решено всички национални състезателки да се подготвят при Ефросина Ангелова за новия олимпийски цикъл. Желанието на Митева е било да продължи да работи с майка си. Останалите мотиви са възрастта и факта, че Силвия спечели златен медал на последното си състезание. В финала на Гран при турнирите в Берлин тя зае първо място на лента за сезона и остана втора на останалите уреди. 27-годишната Митева, която се омъжи това лято, ще участва в демонстративни турнири. Следващата изява ще бъде през декември в Бразилия. През следващата седмица пък тя ще замине за Лондон, където ще участва в съдийски семинар. Митева ще се раздели с публиката до година. Бенефисът ѝ ще е на Световната купа по художествена гимнастика в София. Ето как президентът на Българската федерация по художествена гимнастика Илияна Раева приветства най-добрата ни гимнастичка в последните години. Уважаеми дами и господа, новината вече е факт. Един изключителен спортист прекратява активна състезателна дейност. Спортист, който измерваме не само със спортните успехи, но и с неговата личност, устояващ светъл пример за всички млади хора, посветили се на спорта. Спортната кариера на Силвия Митева е не само статистика, с която малко български спортисти могат да се похвалят, тя е доказателство за успеха на един млад българин, зад който стоят много труд, търпение, всеотдайност и любов. Благодаря на нейните родители, на нейната майка, благодаря за всичко, което оставиха като резултати, медали, но най-вече като възпитание, като любов, като отдаденост, един изключително достоен път на един голям шампион. Благодаря ви. Ето какво заяви и самата Митева. Добър ден на всички. Ако предварително ви предупреждавам, ако се разплачам, не ми се сърдете. Както знаете, за всеки един спортист това е едно от най-трудните решения в живота му. Още повече в моя случай, в който съм отдала 21 години на спорта и съм отдала не само годините, но и цялата си любов, целия си живот, абсолютно всичко. Наистина това беше едно дълго и много трудно решение, което мислих в продължение може би на 2 месеца. Защото смятам, че всеки един спортист трябва да си тръгне с достоинство и трябва да намери най-точния момент, кога е правилното решение да се оттегли. След като мислих и много пъти се лутах в това да продължа да се откажа и не знам колко пъти си променях мнението, в крайна сметка реших, че в конкретната ситуация и в конкретния момент и условия най-доброто, което бих могла да направя за себе си като личност, както от психическа, така и от физическа гледна точка, най-доброто нещо е да се откажа и мисля, че не съм го сгрешила. Радвам се определено за това, че след като взех решението, имах все още едно състезание, за което всъщност на което за мой голям късмет успях да стана първа и мисля, че наистина беше един доста достоен финал. Тъй като за мен гимнастиката наистина е начин на живот, нещо без което не мога да живея, не смятам да се откъсвам напълно от нея. Даже ми изглежда непреносимо идеята, така че за до година специално надявам се, т.е. имам много покани за различни участия, било то като мастер-класове, било то като различни демонстрации в държави от целия свят. Така че общо взето ще участвам на много такива неща и по някакъв начин ще запазя връзката си и се надявам да не ми е толкова труден преходът от активната състезателна дейност към новия начин на живот.